шампионат. Наблюдавахме два интересни двубоя между вечните съперници Стоян Колев и Георги Петров и Тихомир Златков и Илян Топлодолски. Подробностите в следващите минути. Трасето с дължина 4800 метра предстояха по 3 манша, като по регламент се взимат най-добрите постижения от 2 манша. Така че в третия манш Стоян Колев и Георги Петров не стартираха, защото бяха разрешили спорта помежду си. Първите 200 метра измина в първия манш най-бързо Стоян Колев, 8 секунди 144. 100 изпревари с малко Георги Петров, а във втория Петров единствен свали под 8 секунди. Така средната скорост на Петров стана 115 км в втория манш, като общо в двата манша той успя да победи Стоян Колев с близо 9 секунди. Много технично трасе, времето бе отлично, слънчево, топло. Това е така нареченият цигански завод, който събра множество народ, които искаха явно в Търговище им листват такива емоции и искаха да се наслаждават на високите скорости. Нямаме картина от финала, вече на Стоян Колев е на старт. В този първи манш той даде 8 секунди 144 хилядни, а във втория 8 секунди 62 хилядни. Специално за финалната права ще стане дума след малко. Също много технично, защото е доста тясна и скоростта според Петров на седма той върви с 220-230 км. Дори при третия манш ми отказа да слезе долу на финала, защото го било страх от скоростта, но когато е отвън. Стоян Колев с един автомобил вече четвърти сезон, на който не му е правена ревизия в Англия или в Италия. Стоян разчита на своите механици и затова не го виждаме в рали състезания, а само в планинско писта и раликрос, тъй като планинското, както разбрахте, е с дължина 5-6 км по 2 или 3 манша. Илян Топлодолски на вашите екрани, Петров и Колев с автомобили Ford Cosworth, Илян с Сиера. Илян разчиташе на победа над Тихомир Златков, но в първия манш, малко преди финала, е спукал гума, което му отне 2 секунди и в следващите два манша той не успя да ги избие, така че на практика загуби двобоя с Тихомир Златков само с 54 хилядни. Илян Топлодолски с амбицията през тази година да стартира в планинския шампионат писта, а ако му позволят възможностите и в рали шампионата. Малко по-тежка е Сиерата от Ескорта, а и освен това неговата Сиера е само с задно предаване. При третия манш тук допусна една малка грешка или пък според него гумите не са му били добре загряли. Ето го и този момент, в който пилотите финишират с повече от 200 км в час, а веднага след това има и ляв завой. Най-младият участник, Димитър Илиев, 20 годишен, с своя голф, отново показа майсторство, макар че Митко потегли с една по-къса скоростна кутия и ми се оплака, че направите колата му просто на пета скорост задържа. Нямаше време да се направи смяна на скоростните кутии. В неделя Митко да опита какво може с по-дългата кутия, но бъдещето е пред него. Той е син на Владимир Илиев, известен наш пилот в близкото минало от отбора на ВИФ. Сега Илиев тръгна по стъпките на баща си и мога да кажа, че от младите поне началото на този сезон много ми харесва. Виждате колко спокойно кара Илиев. Нямаше онези проблеми от рали златни, т.е. да кара с износени гуми.
и това да му попречи да завърши, а той може би щеше да финишира между първите 6-7. Финал за Димитър Илиев. И сега на старт Илия Царски, също син на бивш автомобилен състезател Иван Царски, автомобил Ланча Делта Интеграле. Мога да кажа, че това вероятно е последният старт на Илия Царски с тази кола, защото той вече и неговите спонсори му закупиха нова Ланча Делта Интеграле, с която вероятно ще го видим след 2 седмици в Сливен. Тази Ланча не издържа, скъса се тампона на двигателя, който полегна върху скоростната кутия и това много затрудни движението на волана, така че Илия се отказа малко преди края на първия манш, а явно, че сервизите нямаха време да му сменят този тампон и да може той да стартира в третия. Но пак повтарям, Илия разполага вече с нов автомобил, много по-сериозен от този, тъй като този е от група А, но правен в България, докато онзи е закупен от Италия. Не чисто нов, разбира се, оказион, но специално подготвен за писта и планинско, а Илия има намерение да стартира и в ралита. Не знаеше самото начало какво е станало, после се разбра, че е скъсан задният тампон на двигателя. Продължаваме с старта на Тихомир Златков, най-сериозният наш пилот в група N, също Форд Ескорт Косуърт. Тихомир Златков имаше проблеми на рали Златни, не успя да завърши. Тук спореше за третото място в генералното класиране, както и за първото в група N. Успя да победи Илян Тополовски, а повтарям с минимално 54 хилядни и по този начин да поведе в група N. 2-3, ако не и повече коли в група N не пристигнаха за участие тук в Търговище, защото се готвят за следващото състезание, а и не са си отправили явно колите от рали Златни преди 2 седмици. Тук точно на финала Тихомир получи някаква повреда, чувате какви звуци издава колата, но успя да финишира трети. Димитър Такев, това е един от механиците на Стоян Колев, който кара вече втори сезон с тренировъчната кола на Стоян Колев от Инко Рали Тим. Това също, този автомобил също е от група N. Може би след време Такев ще започне да се класира по-напред, но сега все още му липсва рутина. Ето за сравнение колко по-бавно минава Такев от предишните или по-специално от Тихомир. И автомобилът му е съвсем нормален, закупен от магазина, така че нищо повече не може да се изиска от Митко Такев. Важното е, че той винаги вижда финала. А това е победителя в клас Лада Димитър Георгиев, който спечели преди 2 седмици първото място на рали Златни в този клас и сега просто нямаше отново конкуренция. Димитър Георгиев, според мен на него е много по-трудно, защото трябва първо да се подготви тази кола от нормална, да се подготви за състезание, а освен това една Лада се кара много по-трудно, отколкото да речем Форда на Тихомир Златков. Много бяха ладите, нямаме време в нашия репортаж да ги покажем всичките, но Димитър Георгиев се откроява просто над останалите, както при подготовката на автомобила си, така и в пилотирането. Така той отново спечели първо място. Скоростта не е както на
предишните автомобили, но това са възможностите на една подготвена Лада, която в крайна сметка е някъде 120-130 конски сили. Стигаме и до победителя в Хобикар, Тодор Тотев, а това е специално подготвено БМВ за писта. То бе внесено от Илия Чувриков за неговия син, по-късно Тодор Тотев го купи и кара вече 2 или 3 сезона. Пак повтарям, дълга скоростна кутия, което не му позволява на Тотев да покаже възможностите на този трупен автомобил BMW M3. Това бе всичко най-интересно. До след 2 седмици, когато ще ви покажем Сливен.